Ето сега, нека да сте такива, ще ви покажа няколко минутен епизод, защо властта в Рим намразва и нарочва Исус и го разпъва на кръст. Всъщност, защото той откача. Те го помислят за луд и го осъждат. За това, че разпредява целия пазар, разпилява всичко и каза, че няма да се прави търговия в Божия храм. Говори глупости и те го мислят за овоци, затова го разпъват на кръст. Сега вижте няколко минути, доказателство за това. It was almost time for the Passover festival, so Jesus went to Jerusalem. Ето Исус отива в Иерусалим. There in the temple, he found people selling cattle, sheep, and pigeons, and also the money changers sitting at their tables. Ето Исус повеля. И това са съдиите, го осъждат. Те съдят. Исус повеля. Това е Исус преди да бъде разпънат. Прецакват тържището и на мъни чейнджерите, тия чейнджерите им разпилява жълтиците. Cords and drove all the animals out of the temple, both the sheep and the cattle. Това е Исус. Тъй, че той въобще не е Христос. Ето разпилява парите. Гледай. He overturned the tables of the money changers and scattered their coins. And he ordered those who sold pigeons Stop making my father's house a marketplace! His disciples remembered that the scripture says, "My devotion to your house, O God, burns in me like a fire." The Jewish authorities came back at him with a question. What miracle can you perform to show us that you have the right to do this? Tear down this temple, and in 3 days I will build it again. Ето си какви To build глупости. it again in 3 days. It's taken 46 years to build this temple. But the temple Jesus was speaking about was his body. За какъв смисъл става въпрос? Ти цялото шоу за 30 сребърника го прави. So when he was raised from death, his disciples remember that he had said this, and they believed the scripture and what Jesus had said. While Jesus was in Jerusalem during the Passover festival, many believed in him as they saw the miracles he performed. But Jesus did not trust himself to them because he knew them all. There was no need for anyone Сега ясно ли ви, нека да не сте такива. Джисус е просто една мишка, те са били 10 000 човека евреи, направили за някаква машинация на времето и за всички нали, глупаци вярат. Вижте какво. Христос, Божия син, наистина съществува и той наистина носи православието. Но той не е този, който е бил в Иерусалим. Ти разбираш ли, че става въпрос за подмяна? Не става въпрос, нали, че е измислено. И да не вярваме в него. Напротив, вярваме в него, но то си е наше. Не е на евреите. А там какво нали казва? Исус и неговите първи последователи, които всичките били евреи. Казах ви, Исус е този евреин, а Христос е живял на Балканите.
Аз оттам си прави извода, нали, че оттам тръгва цялата подмяна. Така че аз съм антихриста, некадърници такива.